Наближава новата лунна година или китайската нова година и ние сме в абсолютно преповдигнато настроение, защото, както знаете, цяла Азия празнува този празник. Влизаме в годината на водният черен заек, който се очертава да ни донесе много радост, щастие и късмет. Днешното блюдо е от виетнамската кухня. Казва се нем, изключително популярно, може би и вие сте го опитвали. Надяваме се да ви бъде интересно, затова обязателно останете с нас. Основата на немчетата са 500 грама кайма, най-добре е свинско и телешко, което да е смесено. И към нея добавяме зеленчуците. Това са дървесни гъби, ароматни гъби, китайски ароматни гъби, които съм накиснала предварително във вряла вода и те съответно опътвориха своя обем. Тях ще ги сложа директно в блендера, защото те са много като гумени, много трудно се режат. Към тях ще добавя приблизително това количество джинджифил. В общи това са 30 грама гъби, но както виждате изглеждат много. И сега ще го смелим. Слагаме ги в купата. Следващото нещо, което ви трябва е една голяма глава лук, която също ще смеля в блендера. Можете и да настържите на ренде, както предпочитате. Към нея ще добавя още малко от гъбите, които ми останах от предишното мелене, защото в тях има повече вода и ще спомогне за по-лесното смилане на продуктите. Добавяме лука в купата. Следващото нещо, което ви трябва е 50 грама стеклени нудли. Те са от ориз, ако не се лъжа, и се продават вече във всички супермаркети в България. Трябва да ги накисаме в гореща вода. Това пакетче е точно 100 грама. Аз ще извадя половината, те са си разделени на две части. И ще ги залея с вряла вода. И ги оставям настрани, за да поемат от водата. Ще нарежа на максимално финно китайско зеле, 300 грама китайско зеле ни трябва за рецептата. Китайско зеле или зелен напа, ако нямате или не може да намерите в супера, въпреки че то също напоследък се продава абсолютно навсякъде, можете да го замените с по-крехките листа на обикновено българско зеле, което се продава със сигурност навсякъде. Зелето също отива в купата. Сега ни трябва морков. За моркова ще използвам просто ренде. Добавяме го в купата. Изседете нудлите, внимавайте, че са доста горещи и ги нарежете с нож. Можете да го направите и с ножица, както ви е по-удобно. Добавяме и тях в купата. Единствената подправка, която слагаме, освен джинджифила, това е черен пипер. Добавяме 2 яйца. Сега тази смес ще покрия с фолио за свежо съхранение и ще оставя в хладилника за 1 час да почине, преди да започнем да пържим немчетата. Стигаме до най-пипкавата работа от тази рецепта. Както видяхте, сместа се приготвя много лесно. Оризовите кори са изключително фини и много лесно се чупат. Трябва да вземете кора по кора, да ги натапате в една плоска чиния с вода и да ги оставите може би за 1 минута. Ще станат достатъчно меки, за да можем да ги завиваме. Ето така, вижте как започва веднага да се гъне. Слагаме една супена лъжица от сместа. Оформяме като кебабче. Аз съм правила доста често с тази рецепта. Още много преди да отидем в Виетнам, бях опитвала немчета в България, в един виетнамски ресторант. Бях ми хареса и супер много и всъщност беше някаква такова традиционна рецепта, може да се каже, за нашето семейство. И съм ги правила много пъти. Ето така трябва да изглежда. Не трябва кората да е много мокра, защото ако е много мокра, след това ще пръска. Аз си приготвям едно количество такива заготовки, слагам ги върху хартия за печене, защото те много лесно се залепват една за друга. Имайте го това в предвид. Най-добре е да имате помощник, докато го правите. Тоест някой да ви топи корите или някой да топи корите и друг да пържи. Другото нещо, което се случва да правя, ако случайно ми свършат оризовите кори, а ми остана още плънка, сместа много добре се изпича във фурна и се превръща в едни страхотни кюфтенца по-скоро, които наистина са много вкусни и които можете да ги сервирате също така залети с сос. Ако си турист в Виетнам, има голяма вероятност още застъпването си в страната да попаднеш на този техен деликатес. Загрейте добре олиото и намалете котлона до средна температура. Трябва да ги слагате разделено, защото те много лесно се слепват. Мазнината трябва да е толкова в тигана ви, че да ги покрива поне до половината. И не трябва да
изпържите по-голямо количество от това, което можете, без да се допират много едно до друго. Аз мисля, че в моят тиган ще мога да слагам по 5 наведнъж. Трябва да се внимава много, трябва ви един остър нож, защото ако пръсне, ще бъде много болезнено. Когато се зачервят добре от едната страна, ги обърнете, за да се изпържат добре и от другата. Когато се изпържат добре от двете страни, ги извадете с решетеста лъжица и ги оставете на някаква решетка, за да се изцеди излишната мазнина и да не стават меки, в смисъл целта ни е да ги оставим хрупкави. За да направим сосът, слагаме половин чайна лъжица сол, половин чайна лъжица захар, половин чайна лъжица черен пипер, 3 супени лъжици рибен сос. То мирише малко неприятно, но всъщност прави храната ужасно вкусно. Ще добавим сок от един лайм. Ще сложим 30 литки чесън, ако са по-малки, или 2, ако са по-големи. И 200 мл гореща вода. И ще го разбъркаме. Аз обичам да добавям една непълна лъжица от любимия си соев сос, за да го направя малко по-тъмен. И сега люточушкам. Ще използваме такова количество, каквото обичате, защото някои чушки са много люти, други не толкова, според вкуса на вашето семейство. Аз ще сложа ето това количество. Този сос традиционно се украсява с морков, който обикновено те правят като цвете и нарязват много на тъничко. Морков фалшиния е за украса. Това е сосът, с който се поднасят нашите немчета. В нас мирише на Виетнам, направо превъзходно. От това количество продукти вие бихте могли да направите около 40-45 бройки немчета, което е предостатъчно като предястие за една немалка фамилия. Най-добре си намерете помощник, защото както виждате процесът е доста бърз и трябва някакси хем да успявате да ги свивате, хем да успявате да ги изпържвате. Поднасят се топли с този превъзходен сос, който горещо ви препоръчвам. Не забравяйте да следите нашия канал, защото имаме още много превъзходни идеи. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукова. Довиждане!